Исаия 32 глава. Ето един цар ще царува със справедност и началници ще управляват с правосъдие. И всеки човек от тях ще бъде като заслон от вятър и като прибежище от буря, като водни потоци на сухо място, като сянка от голяма канара в жадна земя. Очите на виждащите не ще бъдат помрачени и ушите на слушащите ще бъдат внимателни. Също и сърцето на безразсъдните ще разбере мъдрост и езикът на зекващия ще говори бързо и ясно. Подлият не ще се нарича вече великодушен, нито ще се казва сребролюбец щедър, защото подлият ще говори подло и сърцето му ще твори беззаконие. Тъй, че ще върши нечестие и ще произнася хула против Господа, за да изтощава душата на гладния и да лишава от питие жадния. А на сребролюбица средствата са неправедни. Той измисля лукави корежи, за да погуби сиромаха с лъжливи думи. Даже когато немотният говори право, а великодушният мисли за великодушни неща и твърдо стои във всичко, което е великодушно. Станете вие, охолни жени, и чуйте гласа ми. Чуйте словото ми, вие, безгрижни дъщери. След по-малко от година ще затреперите, вие, безгрижни, защото гроздоперът ще пропадне. Ридбата няма да настане. Треперете вие, охолни, смутете се, вие, безгрижни. Съблечете се, оголете се и опашете кръста си със вретище. Бийте се в гърдите за прекрасните полета, за плодородните лозя. В земята на народа ми ще растат тръни и будили. Да, още и по всички увеселителни домове в ликуващият град. Защото палатът ще бъде изоставен, шумният град ще бъде напуснат, крепостта и кулата ще станат довека пещери. Наслаждение за диви усли, пазбище на стада. Докато духът се излее на нас више и пустинята стане плодородно поле, и плодородното поле се счете за лес. Тогава правосъдие ще се засели в пустинята и праведност ще обитава в плодородното поле. И делото на праведността ще бъде мир, и плодът на праведността ще бъде покой и увереност до века. И моят народ ще обитава в мирно заселище, в утвърдени жилища и в тихи успокоителни места. И макар, че да пада градушка върху падащият лес, и градът съвсем ще се сниши. Блаженни ще бъдете вие, които сеете при всяка вода, които изпращате навред, носете на вола и на осела.